Ами, ако можем да избираме съдбата си, вместо да се борим с нея. Това е трансърфинг на реалността. Животът често ни подхвърля насам-натам, сякаш сме хартияна лодка в буря, нали? Постоянно ни казват, че трябва да се борим. Да се борим по-здраво, за да успеем. Трансърфингът казва точно обратното. Не се бориш, а просто избираш. Контрастът е огромен. Не борба, а избор. Не единствен път, а безкрайно много варианти. И как става това? Всичко започва с една ключова концепция – пространството на вариантите. Мислете за него като за гигантска база данни с всичко – минало, настояще и бъдеще. Всяка възможна версия на живота вече съществува. А мислите ни просто осветяват една от тях. Добре, но ако е толкова лесно, защо не сме всички щастливи? Отговорът – енергийните махала. Това са структури, родени от мислите на много хора. И те започват да живеят свой живот. Целта им е една – да се хранят с енергията ни и не ги интересува дали е позитивна или негативна. Закачат ни с емоции, като страх, вина или гняв и просто изсмукват енергията ни. И така ни държат заключени в реалности, които не искаме. Отнемат ни свободата да избираме. И как се измъкваме от това? Не с борба, а като неутрализираме силата им. Има два начина. Първо, просто го игнорираш. Или второ, реагираш напълно неочаквано. Така спираме да го храним с енергия, ставаме празни за него и си връщаме свободата на избор. В крайна сметка, идеята е да спрем да бъдем марионетки и да станем господари на реалността си. Всички възможности вече съществуват. Въпросът не е дали можем да избираме, а коя реалност ще съживим.